Господин Банов, честата победа е изключително важна в битката за оцеляване. Коментар за матча. Ами, може би най-добрият ни матч през втория сезон и заслужено мисля, че победихме. Видяхте, всички момчета се раздаваха на 100%. На 90% изпълнихме това, което бяхме го замислили като тактически план и нещата се получиха. Това е една малка качка, но остават още две качки към спасението. Да сме 100% сигурни, че ще играем пребив. Няма как да не коментираме втория гол на Диан Молдованов. Еми това вече е футболен интелект. Видя, че вратаря напред е добър десен крак и видяхте какво стана. Вярвате ли в фейерплея до края на първенството, защото виждаме странни резултати, най-меко казано, които се получиха в този кръг? Вярвам, що да не вярвам, но на мен другите отбори не ме интересуват. Ние играем матч за матч, търсим победата до края във всеки един матч.